Кой да повярва, че за да пием днес сутрешното си кафе, са виновни стадо кози? Пътят на кафето започва от древните кафеени гори на Етиопия. Според легендата, козите на пастира Калди объркали кафените зърна с червени плодове. Той се зачудил защо стадото му станало толкова игриво и като се върнал в селото, разказал за чудноватия ефект на плодовете. Монасите помислили, че растението има зли магически сили. Изсекли храстите от местността, започнали да ги горят и замирисало на прясно изпечено кафе. Запленени от аромата, монасите угасили огъня, натрошили зърната и ги облели с вряла вода. Те опитали получилата се каша и веднага усетили прилив на енергия. Към началото на 16 век то продължава разпространението си към столицата на Османската империя, където става важна част от ислямската култура. Кафето е навлезло в Европа по времето на Сюлейман Велики от Истанбул. Един търговец започва да предлага кафе. Интересно, нещо, което никой не е виждал до момента. За това нещо разбира неговата законна съпруга, Хюрем Султан. След това друг търговец закупува това нещо и се пробва да го вари. Разнася се изключително приятен аромат на кафе. Всички се събират около него да пробват всъщност какво е това, но на всеки кафето му горчи. Хюрем Султан всъщност е човека, който предлага да се сложи петмес вътре. И така кафето става сладко, хората започват да се събират, така всъщност тръгва идеята за така наречените кафенета. Започват да се събират много хора на тези места, да си говорят на сладки приказки, клюки. От тогава датира кафето, че е навлезло в Европа през Истанбул. Пекарна за кафе Вертона е основана от Войчо ми, който почина през 2018 година. Той беше човекът, който ми каза: слушай, искаш ли вместо да предлагаме просто изпечено кафе, да започнем ние да си го печем? В първи момент си казах, това е малко налудничаво, но пък защо не? Така се роди Вертона, така започнахме да се занимаваме с печене на кафе, като Войчо ми беше човекът, който основно четеше, интересуваше се как трябва да се случат нещата, докато аз бях просто пекарят. Методът на изпичане е само един, машините са различни. Единият тип машина е с ръчно контролиране на кафето. Следващия тип машина е с специални програми, които са скачени към кафе пекарната, които автоматично преценяват кога кафето е готово. Не се променя вкуса и при двата метода на изпичане. Кафето има абсолютно идентичен вкус, като разликата с ръчно изпичането или това, което аз му казвам, че всъщност е изкуството да бъдеш пекар, е ти да контролираш кога кафето е изпечено, да прецениш кога е първия крак на кафето и колко може още като време да се задържи, за да бъде идеално изпечено, за да не бъде кафето горчиво и да не си загуби вкусовите качества. Когато кафето се върти вътре в барабана и в процеса на изпаряване на водата, цветът на зърното се променя, преминава през два основни цвята – жълто, оранжево и след това в различните нюанси на кафяво, което вече се нарича светло изпичане на кафето, средно изпичане на кафето и тъмно изпичане на кафето, като при тъмното изпичане изчакваме второ пукване на зърното или така наречения втори крак. Това е един от най-старите методи за изпичане на кафе. Става чрез специално въртене, което се прави, за да може кафето да бъде изпечено равномерно от абсолютно всички страни.
Те са два основни сорта кафе, арабика и робуста, като при арабиката и робустата зърната са доста коренно различни и лесно разпознаваеми. При робустата зърното е малко по-кръгло и ципата, която е в средата, е по-различна, докато при арабиките вече зърното е доста по-издължено и ципата е на зигзаг. Кафе на седмицата е съвместен проект между мен и Войчо ми, който каза, че трябва по някакъв начин да се наложим в Благоевград, да създадем култура на кафето. С Кафе на седмица предлагаме всяка седмица различни специални арабики и позволяваме на клиента да опита нещо ново, да се впусне просто в света на кафето, да усети различни вкусове и да си купува специални кафета. Войчо ми беше невероятен човек. Войчо ми е най-добрият човек, който съществува. Може би малко ще се разстроя, но да. Той беше най-голямата опора. Той направи за мен всичко. Той направи стъпката в това да се развивам, в това, което обичам. Кажи как прави пекарната сега. Относно съхранението на кафето, клиентът е важно да знае как правилно да се съхранява кафето, за да може то да си запази максимално дълго време вкусовите характеристики, както и аромата. Важно е кафето да бъде съхранявано в херметически затварящи се кутии или специални буркани, които може да се закупи от специализирани магазини. По този начин кафето се запазва максимално дълго време, хубаво, вкусно и ароматно. И обсъждат, разбира се, и това не трябваше да се случва. Здрасти. Харесва ти пред камерата на тебе, а? Деро, дръпни се, защото ме разсейваш. Видех и се разсейвам.